ще покажем този жикетерата, Дока и Rock 67. Сега ще покажем на нашия Брайан. Не на първия етаж. Ето това са Док и този смесения. Добре, Дока си го вземи, брат. Добре, чакай, ще ги взема. Готово. Брат, свой са Док тока. Първах на някой трей. Добре, брат, вземай си 6-7-ите. И... добре. Много 6-7. Добре. Ето къщата. Ето ги трите мотора. Спагети, туалети. И това е много рядък, който имаш тук. И Док. Добре. 3, в английско малко 8. Да, това е нашия приятел. За него, ако искате да дойдете с скъпи брейнроти, трябва да влезете. Да трейваме, да. Тоест, това е идеята. Името му е 25803, Б малко английско 8. А моето е 320 Руса 110 на английски обаче. Добре, Гого, покажи, там деца излиза, покажи ми името. Да, ето. Ето тук ги показвам. Моля ви се. Покажи тия неща. Да, ето го Дога и за 1 билион това. Не беше името. Сега тук почваме от този много рядък, който го е имал, който не го е имал. И този е рядък. Спагети, туалетите е рядък. Трите мотора, къщата не е толкова рядък. 6-7-ите са много рядки. Ако искаме Бонстъра да влезе в сървъра, може и да го поканим. Но по някакъв начин трябва... Брайан...